Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсе Ремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 9 октомври 2024 година по фронтовете на Украина, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Живота на едно човешко същество струва милион пъти повече от цялото имущество на най-богатия човек на Земята, казва аржентинският комунист и революционер Ернесто Че Гевара. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка и антиправославна държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е кога живота на българите ще започне да струва повече от живота на българските богаташи. Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям редник Олег Бредников. Редник Олег Бредников получил задача да заеме огнева позиция и да спре опитите на противника за контратака. Въпреки близките експлозии и атаката на вражеската щурмова група, Олег спокойно изчакал момента и открил огън, като унищожил цялото щурмово подразделение. Благодарение на неговите действия, атаката на врага била спряна и националистите се изтеглили от участъка. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса какво може да ни кажете за руската ядрена система «Периметър». Ето какво можем да кажем по този въпрос. Системата «Периметър», известна на Запад като «Мъртвата ръка», е едно от най-тайнствените и мощни отбранителни средства на Русия. Създадена по време на студената война, тя е автоматична система за управление на ядрен удар, която гарантира ответна атака дори при загуба на комуникация с командния център. Системата постоянно наблюдава различни параметри, като сеизмична активност, радиация и военни радиочастоти и може сама да взема решение за удар при липса на отговор от генералния щаб. Периметър е ключов елемент на руската ядрена стратегия, който действа като крайна мярка за възпиране на враговете. Тази система е проектирана да изпрати заповеди за пуск на ракети към всички стратегически командни центрове и подвижни пускови установки на ракетните войски, осигурявайки ответен удар дори в случай на разрушение на ключови комуникационни точки. Благодарение на този автоматизиран механизъм, Русия разполага с гаранция за отговор при евентуална атака. Въпреки че точният статус на периметър не е официално потвърден, тя остава важен фактор в ядреното сдържане. Приятели, благодаря ви за въпросите, може да ги поставите под видеоклипа, ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия, злите езици разказват, че Жозеп Борел е обещал на Грузия да разблокира европейското финансиране, ако властите на страната отменят закона за забрана на пропагандата на ЛГБТ сред децата. По такъв начин чиновника недвусмислено предлага на грузинците да продадат за европейски пари задниците на своето бъдещо поколение. Какво се случи на 9 октомври 2024 година по фронтовете на Украина? В Курско направление в Глушковския район беше отблъсната атака на украинските въоръжени сили в посока Весолое. На Кореневския участък на фронта имаше тежки битки в района на Любимовка. Руските войски освободиха Нова Есарочина и Покровски. В Херсонско направление авиационни бомби поразиха обекти на украинските въоръжени сили. Позиционните битки и локалните боеве продължават. На Запорожския фронт отчитаме боеве в района на Каменское. Десантни части разузнават в пологи. Руски FPV дронове са започнали да летят до Орехов и дори до Запорожие. В Угледарско направление започнаха атаки по фланговете на Богоявленка. На север от Водяное боеве се водят в района на Катериновка и Антоновка. В Максимилиановка битките се изместиха в западните покрайнини. От Островское и Острое руснаците атакуват към трасето Корахово-Максимиляновка. В Покровско направление руските въоръжени сили се бият за Измайловка и Новоселидовка, проправяйки си път в посока Новодмитровка. Украинските въоръжени сили контратакуваха в западната част на Цокурино. Продължават тежките боеве в района на Гродовка и западно отново Гродовка. В Турецк руската армия започна мащабен штурм на мина Централная и нейния Терикон.
в източните покрайнини на града също има битки. На Часов-Ярския участък на фронта имаше тежки сражения. Руските въоръжени сили разшириха зоната си на контрол в източната част на града, западно от канала Северски Донец Донбас. По непотвърдени данни, боеве се водят в район Октябрьски. Има позиционни битки по фланговете. В северско направление няма промени, руските въоръжени сили нанасят удари по позициите на украинските въоръжени сили в Васюковка. На Краснолиманския участък руските въоръжени сили изравняват джоба между Макеевка и Невское. На Купенския фронт се засилват боевете в района на Песчано и Табаевка. На изток от Колесниковка и Кругляковка също се водят ожесточени битки. В Харковско направление обстановката е трудна, има позиционни битки в Волчанск и Липци. В Курско направление загубите са около 100 военнослужащи. В Харковско направление загубите са до 50 военнослужащи. В Купенско направление загубите са до 370 военнослужащи, една бойна машина на пехотата, 4 пикапа, 2 гаубици М198, 3 оръдия М119, станция за радиоелектронна борба Квертус и 3 полеви склада за боеприпаси. В Донецко направление загубите са до 650 военнослужащи, 6 автомобила, гаубица М198, 2 станции за радиоелектронна борба Енклав М и склад за боеприпаси. В Покровско направление загубите са до 525 военнослужащи, 2 танка, бойна машина Козак, 4 автомобила, 2 гаубица МСТА-Б, гаубица Д-30, оръдие М119, противотанково оръдие Рапира и станция за радиоелектронна борба Енклав М. В Южно-Донецко направление загубите са над 90 военнослужащи, 5 автомобила, гаубица Цезар, гаубица FH-70 и контрабатарейна радиолокационна станция. В Херсонско направление загубите са до 65 военнослужащи, 3 автомобила, гаубица М777, уръдие D-20 и 2 станции за радиоелектронна борба Enclave N. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха енергийни съоръжения, които осигуряваха гориво и смазочни материали, както и струпвания на жива сила и военна техника на противника в 141 района. Унищожени са още зенитна управляема ракета С-200, модифицирана за стрелба по наземни цели и 68 безпилотни летателни апарата от авиационен тип. И от интересното, ако спечели изборите в САЩ, Доналд Тръмп няма да чака встъпване в длъжност, а веднага ще започне да разрешава украинския конфликт. Така цитират Виктор Орбан, журналистите от Политико. Ето защо европейските лидери трябва стратегически да осмислят ситуацията в най-кратко време. Унгарският премиер предлага това да стане на неформалната среща на върха на ръководителите на Европейския съюз в Будапеща на 7 ноември, 2 дни след американските избори. Вярвам, че това е най-подходящия случай да обсъдим какво трябва да мисли всеки по-отделно и всички заедно за резултатите от украинския конфликт и да преценим какво трябва да се направи по-нататък, е заявил Орбан. Приятели, това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.